Здравейте! Казвам се Зорница Борисова и съм офис координатор във фирма Ера Фаворит. Професионалния ще бъде какво те мотивира да продължаваш. Мотивираме това, че обичам да работя в екип, обичам екипната работа, обичам работата с клиенти, с хора и това е най-положителното в моя живот. От личен план, какво ще ми се падне, на колко си години по усещане. По принцип не е важно колко си, на колко се чувстваш. Аз съм на 38, но все още се чувствам и винаги ще бъда едно голямо дете, особено на моите родители. И един неочакван въпрос. Ако имаше бутон на резет за деня, кога би го натиснал? И по принцип най-вече в началото на деня, защото тогава обичам да пия кафе и ако може да изпия 2 на ден, за да мога да се събудя по-лесно, така ще е по-добре и да ми продължи по-лесно моя ден. Благодаря ви от мен. Това бяха моите 3 въпроса.